Ако искаш истинска груба игра, Мария, иди в спешна полжба на Вършец. Там има доктори, които си плачат за червен картон. Ама кърваво червен. Сега ще разберете за какво става дума. Стабилният Дани Йорданов ще ни светне по случая. Моля. Аз съм много по-стабилен, не можем мръдиш тук. Чакай. Мария! Какъв проблем е, защо се обръщате към господаря на ефира? Проблемът е такъв, че преди две седмици пътувахме с майка ми към вилата. През деня тя имаше лека операция. След обяда тръгнахме съответно, пътувахме към Вършец. Там близо имаме вила и по пътя тя прокървя. При което цялата седалка беше в кръв, цялата изтрана и аз съответно адски много се изплаших. Първото място, където като болница беше Вършец. Отидахме там, обърнахме се към специалисти, при което бяхме изгонени по доста арогантен, неприятен и абсолютно възмущаващ начин. Още с идването на лекаря, той за какво сте тук, вие какво правите тук? Казвам, че имам спешен случай съответно след операция, при което той се обърна. В този момент аз усетих неговото поведение и директно натиснах да снимам. Кръвозагубата от отворената рана на майката не е никак малка. Дрехите й са напоени обилно с кръв. Изплашените жени търсят съдействие в спешна помощ Вършец. Ето как протича посещението им там и разговора с един от медиците. Какво е правилото в хирургията, извинете? Така, който го е правил, трябва да си го види. Какво е? Така ли? Ами ако е много спешно... Много сте малко, да ми говорите. Това е кръв. Ами идите да ви... степензис, пак имате кръв. Ама господине, моля ви се, не може така да ни говорите. Каква съм лигла? Как може да говорите така на един пациент? В това време вие сте в шок, не знаете какво правите, майка ви кърви. Аз треперих, за мен това беше страшен шок. Не мога дори да опиша какво... Аз се молех за помощ на този лекар, а той ни изгони и дори ме обиди. Идваме да ви... Ама господине, моля ви се, не може така да ни говорите. Унизително. Просто е унизително. Не може, ние се плащаме постоянно осигуровки. Дори и допълнителни здравни. Не само тия, които трябва да ги плащам. И в един момент някой да се отнесе така с вас. Нямам думи просто. Да, със сигурност човек не очаква такова отношение, когато отиде да потърси помощ. Имате рана, отворена рана, тече кръв. Знаем, че кръвозагубата може да причини много сериозни неща, включително и изпадане в безсъзнание. Така че, освен да се обърнете към лекар, нали, какво друго да направи човек? Това е най-нормалното. Нормално е ние да не знаем какво се случва и да търсим специалист, нали, който да ни обясни. Просто лекара беше... Много, много арогантно се държа и изгонени буквално от поликлиниката, от бърза помощ там, където отидохме. И затова се наложи да отидем до Монтана. Първо до Криводол, след това до Монтана. И вие така кървите и от спешното Вършец отивате до Криводол, после до Монтана. До Монтана, да. От Криводол ни изпратиха пък в Монтана, за което съм много благодарна. Докторите от спешна помощ в Монтана ми обърнаха внимание. Почистиха ми раната, сложиха ми дренаж, сложиха ми лекарства, които да спрат кръвотечението съответно и ме превързаха. Те първо ще се разбере дали състоянието е било спешно или не. Те първа проверка ще установява това, но факт е, че едва ли човек трябва да чака да припадне, да изпадне в шоково състояние и вече тогава да търси спешна помощ. Скъпи приятели, от тук натам отиваме да подадем нашия сигнал в Монтана, под чиято шапка е спешното във Вършец. Ще потърсим за мнение и въпросния лекар. Обяснете ми сега, така ли трябва да се държи по принцип един медик? Вие сте човек, предполагам, с опит. Така, а вие обяснете ми, така ли трябва да се държи една малка госпожица, да ти невъзпитано и да върхлита вътре в кабинета и да казва, вие за какво сте тук? Уникална спешна помощ, уникален медик! Ей, малка госпожица, внимай как се държиш! Мерси! Този бактор сигурно си е бил кръстосал от пръстите, когато е давал Хипократовата клетва. Още утре ще ви покажем разговора ни с този арогантен лекар, както и мнението на шефа на спешното.